Финансовият министър Владислав Горанов оттегли спорните предложения за промени в изплащането на пенсиите от частните фондове. Мария Ванкова по темата. Здравей, Мария! Здравейте! Оттеглянето идва след остри критики от страна на частните пенсионни фондове и на Българската стопанска камара, която днес също излезе с остра позиция. Горанов оттегля само текстовете, които засягат така наречената фаза на изплащане на пенсиите от частните пенсионни фондове. Най-противоречива беше поправката, според която натрупаните средства в личните партиди при пенсиониране трябваше да се влеят в обща сметка, от която да се изплаща пожизнена пенсия без право на наследяване при смърт. Милена работи като медицинска сестра. Осигурява се за пенсия в Държавното обществено осигуряване и в частен фонд, който ще изплаща втора пенсия на старини. Честно казано, не се вълнувам от така наречената втора пенсия. Кратък е живота и моя баща се осигуряваше на две места и не можа да получи. Срещу идеята за вливане на парите в обща сметка, от която да се изплаща пожизнена пенсия без право на унаследяване, фондовете предложиха хората да избират между 9 вида пенсии с възможност за унаследяване. Хората трябва да имат право на унаследяване, т.е. те са собственици на своите средства. Средствата, финансовите, може да послужат на някой да му се наложи от близките да влезе в болница. Финансовият министър остави окончателното решение в ръцете на колегата си социален министър, като заяви, че предложенията на фондовете имат плюсове, но и минуси. Някой да се изкуши, да изтегли в периода, в който настъпи осигурителното събитие, своята натрупана сума по универсалния пенсионен фонд, да направи бала на внучето си, да си ремонтира апартамента и след това да остане с много по-ниска пожизнена пенсия от Държавното обществено осигуряване. Следващата седмица на среща ще бъдат обсъдени предложенията за промени, свързани с дейността на пенсионните фондове и инвестиционната им политика. От тях финансовият министър не се отказва. За сега. За BTV новините, Мария Ванкова.